Това е днешният район Владислав Варненче, който се намира в най-западната част на град Варна. Строителството на молитвен дом тук започва през 1902 година и продължава дълго време – над 30 години. Честит празник, Господи Богослови! Днес в този храм, който носи името на Свети Димитър Солунски, служат трима свещеници. Председател на църковното настоятелство е свещеник Георги Петков, който е посещавал службите тук от дете. Завърших богословие за това, че повярва в Бога. Исках да обогатя познанията си за вярата. Чист интерес. Не съм записал богословие, за да стана свещеник. Но когато следвах, се породи у мене желание да стана преподавател. Като завърших, имаше възможност за специализация в чужбина. Кандидатствах, приехаме за социална дейност в църквата, след като се върнах от 3-месечна специализация в Германия. Така се породи у мене желание да се посветя на това служение. То стана някак неочаквано, или как да кажа, изведнъж. То е стремеж, то е призив, както и Господ казва. Не вие мене избрахте, аз вас избрах. Това е една тайна, която само вярващия човек може да разбере. Отец Георги си спомня как майка му го е водила на църква тук, но истинската вяра дошла, когато починал дядо му. Тогава бил на 17 години. В тая възраст човек се задава екзистенциалните въпроси, има ли Бог, има ли душа. Човек само пръси пепел ли е. И тогава намерих вярата. Както при всеки свещеник, и в живота на отец Георги голяма роля има духовният наставник. Затова завинаги в сърцето му ще бъде неговият Димитър Стоев. Църквата не учи как да се молим. Първо, човек трябва да славослови Бога, защото ангелите на небесата, светиите, света Богородица, като наша майка на всички християни, знаека на нашите нужди, всички те славословят Бога, защото в това е нашето блаженство, човек да славослови Бога, това е нашето призвание, това е смисъла на християнския живот, славословието. Всяко е дихание да хвали Господа. Това е основният мотив на богослужението и ние се присъединяваме към този призив да хвалим Бога за Неговата милост, за Неговата любов, за Неговата грижа за творението. Църквата, пак казваме, не е някакви постулати, а училище за живот. Тя е жива чрез Светия Дух, който живее в нея. Ако ние се молим, ако ние участваме в богослуженията, най-вече в таинствата, изповед и причастие, в изповедта човек скъсва с злото, разграничава се, а в таинството причастие най-тясно съединява с Господа Исуса Христа за прошка на греховете и за вечен живот. Ако той участва реално в таинствата, той изпълнява своето предназначение като човек, който е създаден и призован да слави Бога и да бъде полезен на всички около него. Изповедта според отец Георги е не само споделяне, а израз на тъгата на човек, на неговите скърби и изпитания. Самата дума изповед, тя е покаяние. Какво означава покаяние? Кога човек чувства, осъзнава, че се е отделил по някакъв начин от Божията благодат, чрез греховете си и страстите си, пороците има предвид. И тогава той чувства така една тежест, една стена и иска да се освободи. И затова той споделя своята мъка. Разбира се, свещеника трябва всичко да изслуша. И най-вече, разбира се, неговата роля е да се моли. Основната роля на свещеника е да помогне на човека да се срещне с Бога, душата си.
Това е нашата роля. Не да морализаторстваме, не да получаваме, защото ние също сме грешни. Но когато човек има вяра, пак казвам, изповядващия се, той разбира смисъл на изповедта, покаява се и получава благодатна помощ от Бога да се върви напред и нагоре по пътя на вярата. Когато човек не усеща Бог, не разбира православния възглед за вярата, защото нашата вяра е богооткровена, тя не е на от многото религии, защото от Слънцето има много религии. Нашата вяра е богооткровена, тя е от Исуса Христа, Господа Исуса Христа, не от човек. И чрез Святия Дух, чрез апостолите, чрез съборите, тя ни е дарена. И ние приемаме по традиция, затова сме благословени и трябва да я преоткри вярата си. Така че вярата е нашите очи, през които ние виждаме света. Тя е зеницата, тя е всичко за нас. Господ казва, пази вярата като зеницата на окото си. Това е най-ценното, което има човек, вярата. За миряните тук духовният живот е много важен. Един от редовните посетители в храма е Ваня Димитрова. На 65 години се кръстих и така започна моя живот в храма. Започнах да изучавам Библията. След това обаче така ми беше по-удобно, тъй като аз живея във Владиславово, ми беше по-удобно да идвам тук. Започнах и тук да идвам в този храм непрекъснато. 2018 година ме избраха и за щитоводител на храма. И така непрекъснато идвам в този храм. Тук е нашия живот на всички миряни. Той е интересен, той е много смислен, изпълнен с нашето духовно израстване, което е много важно. Виолета Жакова е от много години в църковното настоятелство към храма. Работила е в библиотека, но тогава не отдавала голямо внимание на богословската литература и на църковния живот, за разлика от сега. Когато се пенсионирах вече, аз се пенсионирах на 55 години, тогава такива бяха законите и след това от 2000-та година започнах редовно да идвам и съм благодарна на всички отци, че малко ли много допринесоха доста за моето така духовно извисяване. По настояване на баща си Йордан Ботев се кръщава в този храм преди 18 години. Славя душо моя Господа, Господи Боже мой, ти си живно велик. Едва преди 10-на години започнах така да се въцърковявам. А преди това съм идвал в храма, но през определени периоди от време, когато са настъпвали някакви събития в живота ми, а не постоянно. Но впоследствие осъзнах, че Бог е живот. Без Него човек няма как истински да води пълноценен живот и затова трябва да го търси. И това е мястото за мен лично. Тук намерих и много хора, които добри хора, с които станахме и приятели. И общо взето християните сме едно общество от хора. И трябва да има общуване помежду си, както и в момента се получава. Защото освен службите, както е в момента литургията, след това от време на време имаме и беседи, духовни беседи с цел духовно израстване на човека. Йордан Ботев е един от миряните, които помагат на отец Георги при службите. Днес е в помощ и в изпълнението на таинството кръщение. Отричаше се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост. Кажете, отричам се. Точно така. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Точно така. Ако трябва да бъдем честни, болшинството не трябва да бъдат кръстени, защото те приемат вярата като някакъв факт на традиция, минават през храма,
но повечето мислите съм някъде другаде, разбира се, на трапезата, за подаръците, за всичко това, което е външно, но не е вътрешно в душата. Какво трябва да се случи ние като родители, като възприемници, кръстници, как да научим децата си на тая вяра. Защото кръщението е един акт, отричане от дявола, но това отричане трябва да продължи цял живот. Защото ние чрез греховете си се свързваме с дявола и не се ли покаем, това означава, че по някакъв начин сме роби, него, дявол. Затова в Таинството кръщение се задава въпроса, отричаш се от дявола, трекратно се задава въпроса и трекратно човек трябва, когато е в съзнателна възраст, да каже, отричам се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Т.е. съединяваш ли се с пътя, истината и живот? Съединяваш ли се с Господа? Желаеш ли да го следваш? Да се съкрушат по знака на Твоя честен кръст всички вражески сили. Ние сме приели вярата по традиция и ролята на родителите е да възпитат своите деца в тази вяра, в която те се посветили. За нас, православните християни, трябва да учим своите деца в ценностите, истините, добродетелите на тая вяра. Какво имам в предвид? Не само да говорим, а да живеем. Защото дечицата, те се въодушевяват от примера, не толкова от думите и от съветите. Те гледат какво правим, а не какво говорим. Кръщава се Божия дребиня Жеклин в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин. Браво на детето. Ако ние се черкуваме, ако ние се молим, ако ние правим добрини, прощаваме си в семейството и примерно вечер си поискаме прошка или сутрин, кажем, застанем пред иконостаса и се молим и децата виждат това, те по някакъв естествен начин ще го приемат и може след време да отстъпят от вярата, но в душите им ще остане този спомен, който винаги ще бъде в тях и ако те пожелаят да следват вярата, наистина ще имат една добра закваска. Човек не се ражда християнин. Пак казвам, борбата с злото в нас е цял живот. Тя не е в момента на кръщението. В кръщението ние, като съзнателни големи хора, даваме един вид обет да следваме Христа и обещаване Богу чиста съвест. Какво се има в предвид? Когато човек се греши, да се покаява. Покаянието е развързване с връзките на дявола. Когато човек греши, той става роб на дявола. Разбира се, той не го осъзнава и затова Господ Исус Христос казва, познайте истината и тя ще ви направи свободни. И коя е та истина? Самия той казва, аз съм пътя и истината е живот. Той не е казал, аз съм един от пътища. Истината членува и пътя и истината е живота. Няма друг път, няма друга истина, няма друг живот. Така че въпросът е не дали вярваме в Исус Христос, а въпросът е дали го приемаме. Да бъдете здрави, Божията благодат да почива върху вас и винаги да я водите в храма, неделен ден да се причастява, за да бъде душевно и телесно здрава, за да има залог за добруване тука и вечна радост в Царството Божие. Бог да ви помага, честит празник, на многое и благое лето.
Даниела Василева и семейството ѝ посещават този храм от близо 2 години. Тук, според нея, суетата на града не е толкова осезаема. На мен ми се струва, че човек да бъде вярващ е доста голяма смелост в днешно време, защото на това се гледа с присмех, гледа се с недоверие. Хората, които редовно идват в храма, обикновено са имали своята лична среща с Бог. Тоест имат някакви лични преживявания, които са ги довели в храма. И след това тая връзка се засилва, защото Бог е личност. По начина, по който ние общуваме сега с вас, сега се запознаваме. Ако имаме втора среща, ще се опознаем повече. Ако се виждаме по-нататък, може да отношения да се установят помежду ни. По същия начин човек укрепва отношенията си с Бог. Според отец Георги, не са малко хората, които смятат Бог за длъжник. И дори и това, че той има семейство, за това, че има прекрасна работа, за това, че има прекрасни деца, за това, че е здрав, той пак ще намира повод да е неблагодарен. Еми, когато човек не ги вижда тия неща, Бог отнема някои от нещата, за да се осъзнае човек. И тогава всъщност той може да се обърне към вярата. В трудността, когато човешките възможности се изчерпват, тогава идват хората в храма и търсят Божията помощ. Свещениците от храм Свети Димитър Солунски служат и в близкия параклис Свети Мина. Си Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи на славу богатству народу, да сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. От 2014 година, когато е построен параклиса, ежегодно се провеждат литийни шествия след отслужване на света литургия в храма Свети Димитър и миряните със свещенство отиваме до параклиса, който е на пазара на Владислава, центъра на квартала. Отслужваме водосвет, след което прочитам молитва към Свети Мина за здраве, за благополучие. Както знаем, Свети Мина се почита като от него измолва за задумяване, за чудородие, за благополучие в семейството, също така и за намиране на загубени вещи. Когато има вяра, мисля, че всичко човек си така подрежда в първо в ума, после в сърцето и от вярата, може да кажем, проистича всичко добро. Когато човек се отдалечи от вярата, тръгва надолу. Църквата ни учи, тя не осъжда, тя е като майчина прегръдка. Тя е всичко, което човек има, съвременния човек. Какво има в предвид? Тя не е само истини, тя е благодата, тя ни насочва към доброто, истинното, полезното и това, което трябва да вършим, за да бъде човек щастлив. От 2003 година към храм Свети Димитър Солунски има неделно училище. Търпението е много важен добродетел, защото когато човек бързо, обикновено пропуска нещо. Като вече не искаш нещо да правиш, да се наложиш, да имаш търпение, за да го довършиш до края. Към всеки храм е добре да има неделно училище. Това са децата на тези, които се черкуват, това са децата на родителите, които мислят за своите деца, за тяхното възпитание. Бедата е там, че
в еуфорията, в вихъра на живота. Ние искаме да дадем най-добро за децата си, но като че ли повече, разбира се, за тяхното образование, не за възпитанието толкова. Разбира се, всеки мисли, че е добре възпитан и може да помогне за възпитанието на детето си, но когато той не разбира, че е добре възпитан, там е трагедията. Защото когато кажеш, когато лъжиш пред детето си, когато думите ти не отговарят на действията, ти не отговарят на думите, то ти проповядваш един лош живот. Пак казвам, църквата е училище за живот. Тя ни изгражда като, не само като мироглед, а като личност. Вярата е не само нашите очи, тя е котвата, която предпазва човек от големи житейски драми и тя го пази от злото. Според отец Георги, ролята на неделното училище не е само в предаването на знания. Защото знанията всеки може да си ги получи по някакъв начин, а да децата да видят, че има подобни на тях деца, че те също вярват в Бога, че това не е нещо странно, нещо различно, нещо, което стават различни от своите връстници, а тя има за цел, неделното училище има за цел и вярата, която получава и изгражда човек в себе си, да го предпази от злото. В храма се пазят и не малко реликви. Сред тях е този емайлиран кръст. С този кръст, след целуване на това разпятие през 1878 година тръгва 39-ти полк от войници и офицери, които са от Донско-казашки отряд от Русия. Те тръгват за освобождението на България. И по-точно, тяхната цел е Варна, която все още не е свободна. Това става едва 4 месеца по-късно. В тази неравна битка загиват 54 войника и 3 офицера. Костите на тези поборници са погребани тук, в двора на църквата. Заброшкам, който вечер. Господи, крепост е моя. Всеки ден е битка. И за това човек има нужда. Нашите невидими врагове, мога да ги наръча така, те ни спят и постоянно ни внушават разни мисли, докато тук по време на литургия, по време на молитва, тези мисли, следствие на Божия дух, малко или много, така изчезват. Стява се Божия Дървиня Мария, знал ли кръвта Христова, за прошка на отвръщането злото става в таинството покаяние, най-вече. Затова е установено от Господа Исуса Христа. Първите думи на Господ и на св. Йоан Кръстител, преди да излезе Господ на Исус Христос на обществено служение, покайте се. Той не е казал, станете по-добри. Ако ние открием вярата, ние ще открием и надеждата и любовта. Т.е. те ще не се открият. По мярата на нашата вяра, на нашето смирение, Бог ще ни даде тази вътрешна убеденост, че Той се грижи за нас, че Той е милостив към нас, че Той ни прощава, че Той ни обича, че Той ни напътства. И няма да ни остави в трудности, изпитанията и бедите. И ще ни нас, винаги ще е с нас, както и самия Той свидетелство. Аз съм с вас през всички дни до свършка на света. И тъй молите се, помилуй ми и ми прости прегрешения. И тъй молите се, помилуй ми и ми прости прегрешенията. Волни и неволни. Волни и неволни. Съзнателни и несъзнателни. Съзнателни и несъзнателни. Извършени с мисъл, дума, дело, чувство. Извършени с мисъл, дума, дело, чувство. Главното ми послание към всички е да се научим на любов. Това е.
Нашата цел тук е на земята да обичаме Бога и ближните си, но не какво означава да обичаш Бога? Делата ти говорят. Дали обичта ти към ближните свидетелства за твоята любов към Бога? Защото двете заповеди са свързани. Отношението ти към ближните показва твоята любов към Бога. Това е.